15-годишен младеж блъсна и уби на пътя възрастна жена в Кърджали. Най-възрастният общо практикуващ лекар в Хасковска област е на 87 години. Рони Ромеро забива на сцената на Хасково рок. На 6 юли добър вечер с новините на ITV. 15-годишно момче блъсна с кола и уби 83-годишна жена. Тежкият пътен инцидент стана в Кърджали. Екипът ни се срещна с младежа, застанал зад волана. Непълнолетният младеж признава, че не за първи път сяда зад волана. Съжалява за случилото се с възрастната жена, която загуби живота си, докато се прибира от градината си. Качвам се на автомобила да тук напред, за отидах да пия едно кафе. Как се прибирам, не може да го гледах и буснах го. Добре, ама ти нямаш книжка, защо се качваш на кола? Тук, дето е черен път, всеки път. За кой път се качваш на кола? За кой път шофираш? Ти втория път. Съжалявам се и пишма съм, дето карах. По време на фаталния удар в автомобила е имало още двама непълнолетни. Съдебно-психологична експертиза ще установява дали младежът е разбирал значението на извършеното. Майката на момчето обаче твърди, че то все още е объркано след инцидента. Моето дете никогаш не е карал кола и не съм му позволил никогаш да кара кола, защото той няма години, е малък, ходи на училище и не съм му дала никогаш нито ключове, нито кола да кара и това му е за пръв път и не знам как стана случая. Кой му даде ключовете? Никой не му е дал, той ги е намерил сам. Той не е винен, момчето не е винен. Той няма години, той е малък. В момента тече разследване, събират се доказателства, които да изяснят управлявал ли е непълнолетният и друг път моторно превозно средство. Разпитани са свидетели, включително и собственикът на колата. Сезирана е дирекция социално подпомагане. Предстои назначаване на съдебна психиатрично-психологична експертиза, вещо лице, по която ще установи дали е могъл да разбира свойството и значението на извършеното и да ръководи постъпките си водачът на моторното превозно средство. Според закона, най-тежкото наказание, което непълнолетен може да получи в този случай, е 13 години лишаване от свобода. Без пострадали се размина пътен инцидент в района на вилна зона Кенана. При опит за изпреварване лека кола се блъсна в специализирана техника. Катастрофата стана на завой малко преди отбивката за дома за стари хора на Кенана. Шофьорката на лекия автомобил се движила в посока вътрешността на града, когато застигнала бобкат на фирмата, прокарваща електрически кабели във вилната зона. Водачката предприела изпреварване, но в този момент в лентата за насрещно движение идвала друга кола. При връщането си в дясно автомобила се ударил леко в механичната метла на специализираната техника. Според работниците на пътя, шофьорката е виновна, защото е предприела изпреварване в забранен участък и при липса на видимост. Заради инцидента движението в участъка бе временно затруднено. Почти всеки четвърти лекар в област Хасково е в предпенсионна или пенсионна възраст. Това сочат данните на териториалното статистическо бюро Юг. Отчита се още спад на медиците в региона, а най-сериозен е проблема с общо практикуващите лекари. Добрата новина е, че се регистрира повишение на осигуреността на населението с болнични легла. Близо 650 са лекарите в област Хасково според справка на териториалното статистическо бюро. Най-голям брой са в предпенсионна възраст между 55 и 64 години. Следват тези между 65 и 74 години. Личните лекари в региона също са застаряващи, като най-младият от тях е на 48 години. 114 са изпълнителите, които работят по тях. Част от лекарите са групирани в групови практики. За сравнение по национална здравна карта, критериите са за 131 изпълнителя, които са необходими за да покрият осигурените лица на територията в цялата област. Това означава, че 17 практики не са заети и няма лични лекари, които да лекуват хората. За щастие е създадена организация и няма пациенти без достъп до лекарска помощ. Това са практики предимно в малки населени места, села, които са и близки, и далече до Хасково. Организацията, която е създадена, е така, че лекари, чиято основна практика са общински центрове, покриват в определен часови график здравните служби в съответните малки села.
27 от всички лекари в доболничната и болничната помощ са на възраст над 75 години, показва още статистиката. Добрата новина е, че има болнични легла в област Хасково. Осигуреността към 31 декември 2021 година е близо 500 на 100 000 души и се е повишила. За страната обаче тя е 800 легла на 100 000 души и също се е повишила. 87-годишният доктор Хари Папазян е доайенът на личните лекари в област Хасково. Въпреки преклонната си възраст и скорошна операция, докторът продължава да практикува и се грижи за над 1000 пациенти. Измежду тях е бил и Христо Стоичков. Кариерата си доктор Хари Папазян започва преди 60 години като лекар в различни хармалийски села. Много време завежда хирургичното отделение в болницата, но след като се пенсионира през 2000-та става общо практикуващ лекар. Казва, че не се отказва от професията, просто защото още може да помага. Желязни нерви. Първото нещо. Много съм търпелив. Търпението ми е огромно. С дребни неща не може да ме е доста човек. Другото, което качество е здравословното ми състояние. Имало ли е случай, който след това сте си казали, край, спирам, няма да бъда вече лекар, не издържам? Имало ли е такъв момент? Такъв случай е нямало в живота. И днес доктор Папазян предпочита да работи с папки и познава всеки от над 1000-та си пациенти. Разказва, че знае дори егенетата и веднага намира папката на съответния човек. Никога няма да забрави, че се грижил за здравето на носителя на златна топка Христо Стоичков. И на Христо Стоичков съм бил лекар, който беше в Хармалина и игрите тук в зоните. И аз му бях личен лекар и на него. И на много национални играчи, които са минали от тук, в ЦСКА, дето играят, като Димитър Марашлиев и други, и съм играл даже с тях футбол. Въпреки, че е на 87 години и само преди месец преминал тежка операция, доктор Папазян посреща пациентите си днес. Работи 24 часа и винаги приема обажданията. Спасявала живота на няколко души в кабинета си и няма намерение да се отказва. Работохолик, наречен. Да работя и да не ми омръзва работата и да обичам професията си. Обичта към професията, която имаш и най-важното – труда от тази професия. Аз не гоня парите, а гоня накрая един пациент като здрави да ми каже благодаря докторе. С целодайност и любов се грижи за пациентите и след това бих казала, че и доказан професионалист, защото цялото семейство винаги за помощ и в случай на нужда сме се обръщали към доктор Папазян. През годините доктор Папазян излекувал хиляди. Гордее се, че по времето на комунизма успял да осигури линейка за близкото село Българин и продължил да лекува хората от малките населени места, дори като хирург. Отличен е за принос към кръводаряването заради дейността си и е почетен гражданин на Харманли. Тревожно покачване на новите случаи на коронавирус се регистрират от РЗИ и Смолян. За последните две седмици увеличението е с повече от 60%. Прогнозата на специалистите е, че поредната вълна от COVID-19 ще се прояви още през месец юли. Смолянска област все още е в зелената зона по разпространение на COVID-19. 14-дневната заболеваемост е 63 на 100 000 души. От регионалната здравна инспекция в Смолян обаче отчитат тревожна тенденция за бързо увеличаващ се брой на заболелите. Ръстът на новите случаи скача с 64,5% и съответно 76,5% съпоставимо с този за страната. Така че този бърз ръст и информацията, че вирусът се разпространява и в цяла Европа, и особено в близката ни съседка Гърция, както и активното движение на хората през този сезон по отношение на пътувания в чужбина, а и в страната, всичко това ни кара да смятаме, че наистина сме на прага на една нова вълна, която още през месец юли ще набере скорост. Попитахме смоленчани, притесняват ли се от новата вълна. Да. Но не знам отколко е реална. Говори се пък. Да, да, наистина се притеснявам. Понеже имам и други достатъчни болести. Става и коронавируса и... Наистина се притеснявам. Ще сложите ли отново маска? Еми да, ако се наложи.
ако се наложи, трябва. И даже нали, на всеки му казвам да си носи. Защото здравето е по-важно от всичко. Много. Виждам, че сте и с маска. Да, имам последствия. Преболедувах след 3 дози ваксина. Преболедувах и сега последствията са жестоки. Щом обстоятелствата го налагат, трябва пак да ги извадим маските и да започнем да ги ползваме, особено в затворени пространства. Особено искам да подчертая в лечебни заведения, в превозните средства, обществен транспорт, също така в магазините, дори в малък магазин, когато има няколко човека. Поради близкия контакт и затвореното пространство риска нараства. От здравната инспекция подчертават, че ваксината остава най-надежното средство срещу коронавируса. В Смолянска област процентът на имунизираните се задържа на 22,7%. В здравната инспекция вече се поставя четвърта доза от ваксините. Министърът на околната среда и водите Борислав Сандов и кметът на община Хасково Станислав Дечев подписаха договор за изпълнението на проекта «Преход към климатично устойчиви общности». Проектът предвижда прилагане на иновативни пилотни мерки в областта на енергетиката и екологията. По проекта в община Хасково ще бъде изградена иновативна система за производство на зелен водород в дома за стари хора на Кенана и фотоволтаични системи в няколко детски градини. Бъдещата инсталация в старческия дом ще позволи към котелното на сградата да бъдат монтирани водородна и фотоволтаична система, които ще произвеждат водород и кислород чрез електролиза на водата. Системата позволява да се произвежда високо енергийно гориво на място и така да се правят икономии с близо 40%. Очаква се да се намалят и вредните емисии на серен диоксид с 30%, на въглероден диоксид с 30%, на азотен диоксид с до 25% и на фините прахови частици с 6 до 8 пъти. Слънчеви системи за битово горещо водоснабдяване ще бъдат монтирани в 3 детски градини в хасковските села Динево, Малево и Узунджово и детска градина Звездичка с 5 филиала на територията на община Стамболово. Проектът включва и засаждане на 500 люлякови фиданки в югоизточния край на парк Кенана. Рекултивацията на терена с люляк е с цел задържане на почвата и предотвратяване на ерозията. Планира се и озеленяване на кръгово кръстовище и зацветяване с рози на паркови площи в град Маджарово. Стойността на проекта е над 909 000 лева, а срокът за изпълнение е 24 месеца. Започва приема на документи за финансиране на двойки с репродуктивни проблеми в Димитровград. Средствата се отпускат от Общински фонд инвитро. Крайният срок за подаване на документи е 8 август. Средствата от Общинския фонд инвитро се отпускат на лица, живеещи на съпружески начала от община Димитровград с репродуктивни проблеми. Финансовата помощ е и за инвитро процедура с донорска яйцеклетка или сперматозоиди. Критериите, както и необходимите документи, могат да се видят на сайта на община Димитровград. Срокът за подаване на документи през 2022 година е от 7 юли до 8 август. Наборът от необходимите документи се подава в сградата на Общинска администрация, първи етаж, гише едно, деловодство и информация към Общински център за услуги и информация на гражданите в запечатан плик, на който са написани трите имена на кандидата, адрес, телефон за връзка и текст за финансово подпомагане на процедури и дейности по асистирана репродукция. Заявления и документи за кандидатстването може да изтеглите от сайта на Общината. Порутени постройки са се превърнали старите свинярници в Кърджали. Преди години те са изхранвали целия регион. Как изглежда мястото сега, вижте във видеото. Стотиците свинарници в местността Върбалак са снабдявали повечето големи месокомбинати в България. Днес от някогашните популярни постройки е останала разруха, а на места има няколко зеленчукови градини. Стоян е сред животновъдите от региона, който още си спомня за дейността на свинарниците от преди 1990 година. Гледах малки прасенца. Последно? Да, по 150-200 прасенца съм изкарвал на сезон на едно кутило, на едно раждане. А свинарниците, като неговия, са били още около 150. В които се отглеждаха по 200-300, даже до повече прасета. Кърджали, Крумовград, Ивалоград надолу, той Ивалоград беше към Кърджали тогава. Всичко това се е самозадоволявало от тук, ето от това место, с месо. Тук не са гледани само прасета, тук са гледани и телета, и крави, и овце.
Днес много малко хора тук отглеждат животни. Прасета не гледам вече, защото стана много скъпо. Даже и зайците ще махна, и кокошки, всичко ще махна. Не мога да плащам по 1,35 на килограм фураж за заек. Отглеждането им дори за собствени нужди е непосилно. Престана да има производство, защото хората не могат да издържат на тези фуражи и на тези условия, които поставят ветеринарни и така нататък. Те нямат вина хората, че поставят тези условия, които заден двор, преден двор, не знам колко глупости. От някогашното активно свинепроизводство останаха само вехтелите постройки и спомените. Вокалистът на група Rainbow, Рони Ромеро, е гвоздия на програмата на четвъртото издание на Хасково Рок. Фестът ще се проведе на 8 и 9 юли на сцената на спортна площадка Спартак. Събитието е част от кампанията Хасково срещу дрогата на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Млади изпълнители и суперзвезди ще вземат участие в тази годишното издание на Хасково Рок. Фестивалът стартира на 8 юли на спортен комплекс Спартак. Първи на сцената ще се изявят три младежки рок-банди от Хасково. От 18.30 часа забиват групите от младежкия център Prima Vista, Euphoria и 5D. Веднага след тях от 19 часа на сцената ще се качат Calibre T, Old Crew и Ahat. Тая година за пореден път сме се постарали да има цветна палитра от, може би, така най-добрите групи, които са в България. Опитваме се да всяка година да дигаме стандарта и нивото на фестивала и наистина сме много щастливи, защото вече в цяла България се говори за Хасково Рок и между музиканти и между хората. Събитието е част от кампанията Хасково срещу дрогата на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. За поредна година в рамките на феста комисията провежда и благотворителната кампания «Купи тениска, подари мечта». Тази година сме се подготвили с повече тениски, защото опитът от миналата година показва, че интересът към кампанията и към тениските е изключително голям. Така че надяваме се да има за всички фенове. Миналогодишната кампания, средствата, които събрахме от нея, ще бъдат закупени отново инструменти за здоровите деца. По стечение на обстоятелствата, знаете, с COVID-пандемията, не успяхме да осъществим подаряването на инструментите на децата по Коледа, както обикновено се случва, или да се организира някаква изненада. Кулминацията на Хасково Рок е на 9 юли, когато на сцената на Спартак от 19 часа ще излязат No More, Many More, Hangar 42 и безспорната звезда на феста Рони Ромеро и Еридан. Hello Хасково, Рони Ромеро here. Can't wait to see you all this 9th of July 2022 in the Хасково Rock Festival. We will be there with my friends of Eridan playing some rock music for you at the Cultural and Sport Center Spartak in Хасково. See you there, don't miss it. В момента всички с трепет следим прогнозата за времето и имаме готовност да реагираме, ако се наложи събитието да се премести на закрито. Съответно в зала Дружба. Ходът за концертите е свободен. От тази седмица стартира лятната бригада Мисия Смолен. В града работят 55 ученици и още 38 по селата. Първата смяна ще продължи до 15 юли, а втората от 18 до края на месеца. В смолянското село Търън работи група от 5 момичета, въоръжени с четки и бои, осигурени от община Смолян. Те се трудят на детската площадка в центъра на селото. Мисля, че много работа ще свършим. Пребоядисвахме цялата площадка, ще оправим градинките, тревичките. Какво точно правите в тази мисия Смолян? Помагаме нашето село да стане по-красиво. Ти защо се включи? Именно за това, защото искам нашето село да е красиво. И без това лятото няма какво да се прави. Като имаш приятели, с които да работиш, е много по-забавно, отколкото да се стоиш вкъщи. Кметът на Търън Явор Говедаров е много доволен от работата на момичетата. Този доброволчески труд, който полагат младите хора, е много полезен за нас като кметове. Защото ако направим една равносметка, ако вземем фирма да боядиса, десеторно пъти ще бъде по-скъпо, отколкото това, което го правят децата. Макар и минимално, трудът на учениците все пак се заплаща. За 4 работни часа на ден децата получават по 10 лева. Леки задачи им поставяме и такива, да обновиме детските площадки в Търън, те са 4 на брой, окупават тревички по тротуарите, където има, не ги натоваряме с тежки задачи.
Групата в Търън, както и всички участници в първата смяна на мисия Смолян, ще работят до 15 юли. От 18 започва втората смяна, за която също има записани доброволци. Малки читатели рисуваха в първия ден на инициативата Лято библиотеката. Тя се организира за поредна година и е насочена към децата на Хасково и интереса им към нови знания и забавни игри. Лято в библиотеката за поредна година зарадва децата на Хасково с разнообразна програма. Тя бе открита с прочит на книгата от Джулия Доналдсън «Грозната петорка» и рисуване върху платно. Това е само за наши читатели. Това е условието да бъдат записани в библиотеката и да бъдат наши читатели. Целта е да се забавляваме, да научат много нови неща. Всяка сряда до 31 август от 10:30 сутринта читателите от детския отдел ще могат да се включат в различни забави и игри, целящи да направят дните от ваканцията малко по-приятни. Следващото мероприятие е игри във виртуалния свят чрез нашия интерактивен под. Приказна обърквация също представлява една литературна игра, на която децата трябва да подредят срички по приказка. Клуб «Млад краевед» също ще организира занимания всеки вторник от 10:30 сутринта в отдел «Краезнание». Края на програмата ще бъде на 31 август с изложба на малките художници от Лято в библиотеката. Владислав Узунов може да се окаже най-новото попълнение на Крумовград. Халфът се присъедини към тима, който е на подготовка в Банско. Дебютантът в професионалния футбол Крумовград продължава да се подготвя за старта на сезона във втора лига. Новакът вече привлече няколко нови попълнения, сега е на път да се осигури услугите на хасковлята Владислав Узунов. Опитният халф бе част от Септември София, който през миналия сезон се класира в първа лига. Усилено се говори, че хасковлята сега ще бъде част от Крумовград. Узунов вече тренира с водени от Акиз във Валес тим. Той дори взе участие в контролата с нигерийския Мавлона Буджа, завършила 3-3. В момента Крумовград е на подготовка в Банско. 10 медала спечелиха каратеките на Торнадо при участието си на международния турнир Купа Каварна. Хасковли завоюваха 4 титли, 2 сребърни и 4 бронзови медала. Състезатели от 15 клуба се включиха в 17-то издание на турнира за Купа Каварна. Участие записаха и възпитаници на Торнадо. Каратеките от Хасковската школа стигнаха до 10 отличия. Златни медалисти в своите възрасти и дисциплини станаха Алтай Али, Денис Джуменов и Велизара Иванова. Злато спечели и отбора на кадетите в състав Алтай Али, Петър Георгиев и Ерен Ахмет. На втори места участието си завършиха Димитър Генев и Елиф Али. Бронзови медалисти на Купа Каварна станаха Дара Стефанова, Петър Георгиев, Траяна Димитрова и Илина Костова. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа. Thank you.